Здравейте! Днес отново гостуваме на финансова група Сомони. През последните години българинът все по-често чувства необходимостта да се защити от многобройните рискове, които не заобикалят навсякъде около нас, и в имуществото, и в личен план. Нуждата да чувства икономическа стабилност и защита го кара да търси финансови застрахователни услуги. Обаче е трудно да се ориентира в огромния пазар на застрахователни услуги, които се предлагат. Как да се ориентираме по-добре на този пазар? За това ще говорим с управителя на застрахователен брокер Сомони, госпожа Деляна Колева. Госпожо Колева, какви застрахователни услуги предлага финансов застрахователен брокер Сомони? Застрахователен брокер Сомони предлага всички възможни продукти, които са на пазара от множество застрахователни компании. Като започнем през автомобилно застраховане, гражданска отговорност, каско, пътна помощ, минем през здравно застраховане, през имуществено застраховане, през отговорности, трудови злополуки, лични злополуки. Всичко възможно, което е на пазара, можем да го предложим и можем да дадем добри съвети и насоки на нашите клиенти, какво да изберат, към кои предимства и недостатъци на компаниите да се насочат. Когато идват хората при вас, имат ли яснота каква услуга точно искат или вие им предлагате според техния профил? По-скоро част от нашата работа е да успеем да разберем какви са техните потребности. Разговаряме с клиента, той ни обяснява с какво се занимава, какво търси, каква е неговата насоченост, какво иска да защити. И по този начин ние, получавайки тази информация от него, можем да бъдем по-добри в работата си. Можем да му предложим продукти, които са по-подходящи за него. Можем да му предложим условия, които той, да кажем, не знае, че ги има. И затова е много важно, когато идват при нас хората, просто да ни дадат максимално много информация за себе си и за потребностите си, за да можем вече да им направим сравнителна характеристика на това, което търсят. Сега тук има една тънкост, когато тръгнем да се застраховаме. Каква е разликата между застрахователен брокер и застрахователен агент? Най-често хората това питат. Да. Разликата между застрахователен брокер и застрахователен агент е, че брокерът работи с множество застрахователни компании, докато агентът работи само с една. Брокерът се вписва в специален регистър, който се води от Комисия за финансов надзор и тя му издава лиценз, с който той може да управлява своята дейност. Разликата е, че брокерът може да предложи застраховки от няколко компании, докато агентът може да предложи само застраховка от компанията, за която работи. Тоест и това са причините защо да изберем още веднъж, да кажем, застрахователния брокер, за да получим професионални услуги. Точно така, и брокерът има много и други предимства, като например това, че събирайки всички оферти от компаниите, той може да систематизира информацията, да насочи клиента кое е важно и кое не. Клиента накрая сам взима своето решение, ние нямаме право да даваме съвети, но можем да покажем какви са предимствата и недостатъците на всяка една компания, което е в голям плюс, защото ако човек започне сам да го прави, първо ще изгуби страшно много време и освен това е възможно да пропусне някои подробности, които са доста важни, но след като не му е това основната дейност, няма как да знае за какво да гледа. Цялото това нещо е безплатно за клиента, което е голямо предимство, защото ние реално получаваме нашите комисионни възнаграждения от компанията. Тоест клиента дали ще дойде в брокера или ще отиде директно в компанията, той ще плати една и съща премия навсякъде. Тоест всички съвети, всички консултации се получават безплатно и има сигурност. Абсолютно. Това, което търси човека в днешно време, това е сигурност. Точно така. Освен това, хората могат да бъдат спокойни, че ще ги уведомим когато дойде време за падеж или за изтичане на полица. Ние се обаждаме, уведомяваме, така че те могат да разчитат на това, че няма да забравят, което също е така голямо предимство. Можем да им помагаме също така да си комплектоват документите. При завеждането на претенция можем да съдействаме за това, да не пропуснат някой срок, да следим докъде е стигнала самата претенция. Просто хората могат да поверят цялостната грижа от преди включването си на полицата
до завеждането на претенцията и получаването на своето обезщетение изцяло на нас. В едно минало предаване с Сомони говорихме за финансови измами. Искам да ви питам, има ли измами в застраховането и срещат ли се често? Има измами в застраховането, но те са по-скоро насочени от клиентите към застрахователните компании. Това се случва тогава, когато човек обяви неточни, грешни обстоятелства с цел да се облагодетелства повече от застраховката, но по-скоро, както казах, не са насочени към клиента, т.е. клиента не може да бъде измамен, по-скоро клиентът се опитва да измами застрахователната компания. Това е със застрахователните измами. Какви застраховки предпочитат най-често хората? Хората основно застраховат автомобилите си, поради причината, че гражданската отговорност е задължителна. Каското, всеки когато си купи нова кола, иска да я предпази, иска да, така да се каже, да спи спокойно. Поради тази причина най-често това са сключваните застраховки, но вече в последно време наблюдаваме тенденция и за имуществено и здравно застраховане. Хората сами се обаждат, питат кои рискове се покрива, какво не се покрива. Просто все по-голям интерес има и към тези застраховки. Да, действително към здравното застраховане се увеличава, като че ли е интереса. Бихте ли ни казали повече за това застраховане? Хората, които ползват тези услуги, са доволни и споделят за това? Абсолютно. Много често това са предпочитани услуги от фирмите. Те ги закупуват за своите служители с идеята да ги мотивират, да им добавят една, така да се каже, социална придобивка към това, което получават. И в общия случай служителите са много доволни, защото здравните застраховки покриват това, което не покрива здравната каса. Ако на човек му се наложи да отиде на преглед, да влезе в болница, да претърпи операция, това са много скъпи услуги и все пак става въпрос за нашето здраве. Самите продукти доста се разработват и всяка година стават все по-добри, с все повече покрития, така че на този етап имаме само положителни отзиви за тях. И още веднъж да кажем пътя, по който трябва да вървят хората, които са решили да се застраховат, но се колебаят какво да направят. Най-добре е да заповядат при нас, ние ще им направим консултация, ще им дадем съвет и просто ще ги насочим за продуктите, от които имат нужда, а те вече ще вземат своето решение как да процедират. Благодаря ви.